Здравейте, аз съм Фънки. ...21 години правиме концерти с Амебата. Имаме зад гърба си над 600. Като сме докарали звезди като Deep Purple, Sade, Питер Гебриел, Металика и кой ли не. Един от най-голямите концерти, това беше концерта на Мадона, като тя успя да вкара на стадиона над 50 000 души. Аз съм си черната овца в нашата фамилия. Очакваше се да стана доктор, но аз избрах консерваторията и станах музикант. Хората започнаха да ме разпознават, да ми искат автографи и да се снимат с мен, едва след участието ми в музикално реалити като жури. Тогава цяла България разбра колко съм груб, безцеремонен към всякакъв вид бездарници. От известно време гледам да обръщам внимание повече на себе си. Храня се по-здравословно, показах червен картон на свинското, вече не пия като говедо и усещам, че ставам вече по-мек и по-добър. А дали е така? Този от залата нещастник, който се е правил на много голям мъж днес. Да. После ми го дайте на мен, аз да го сдъвча този буклук с буклук.